5 август 2023 година. Намирам се в Костенец. Днес отиваме към Боровец и Мусала. Много е трудно да се пътува с автобусчета, тъй като нямат реално никакво разписание на автогарите в онлайн. Или по-скоро не са актуални. Например, онлайн им пишеше, че има в 8 часа бусче, а на място тук ми казаха, че само през седмицата. Така че най-сигурно си остава БДЖ за организация за пътувания, тъй като поне те онлайн и на място се съвпадат. Това е, ще се видим от Боровец. Аз пия едно кафе и ще изчакам до 9 часа. Има преминаващ автобус, който е от Пловдив до Благоевград. Преминава през Костенец от тук. В 10 без 10 точно пристигнах в курорта Боровец с автобусче от Костенец. Отиваме към лифта Ястребец. Хайде. И после вече в високата планина на Риво. Има вода. Супер. Днес е доста хубаво времето. И доста туристи са дошли с коли. Навсякъде пълно с коли. Боровец. Точно на горната станция на лифта Ястребец. Кабинковия лифт. Най-високия връх в България. Мусала. 2925 метра. Снимка може ли да си направим? Може. Това е гледката, която миналата година, когато правих E8, изпуснах просто. Всичко това беше в облаци, нямаше никаква панорама на никъде. Днес обаче виждате, времето е много готино и ще се насладим максимално поне до връх Мусала. Вау, невероятно е. Наистина се е много готино, много хубаво. Тук минах по пътеката, която е на Кивлека. Като си мислех, че тук съм по билото и ще имам панорами, само че беше страни има борчета. И от тази страна има борчета. Тоест няма панорами, да знаете. Ако случайно не сте идвали и решите да минете от тук, просто е една стабилна денивелация постоянно нагоре.
Може би е по-пряко за ходене до връх Мусала, без да се ходи до хижа Мусала. Но иначе, поне за в момента, панорами няма. Само в обратна посока панорамата към лифта. Самите дръвчета правят също издавят и няма и така вятър. Но пък слънцето се усмихва и не искат доста ще ме напече. Но по-добре да пече, колкото да едеш. Да се спомням на прехода Е8 в началото, първия ден още. Ай там някъде горе, след връх моста, малко по-нататък ме заваля. Стана доста студено. Бях целият чисто мокър. От тук взимам ето това камъче, което да му стане спомен. Днес на 5 август 2023. Точно днес на 5 август, само че 2018 година. Признавам се, за първи път дойдох тук във високата планина. Без раницата, без чеки, без нищо, обувки, с маратонките, с дънките. Но точно тук се влюбих в чара, в тази магия в планината и от тогава вече успешно имам трите най-дълги маршрута в България. Е3, Е4 и Е8. Още доста ходене по планините. Днес просто така организирах се, реших да дойда. Но много е специално. Тук в април е много специално, много красиво. Айде да видим гледката заедно. Искате ли? В момента има панорами и в момента Рила е в цялата си прелест. Вау! Аз знаеш, че има какво да се види, просто ще... Това е моята любима планина в България. Просто невероятно красиво сега. Дават готре обаче да вали и плана се го решавам в движение. Къде ще спим, къде ще ходим, в движение ще бъде всичко. Но определено днес тук е много специално. Не съм изключително щастлив, че съм тук. Ама сега Рила планина на 5 август, точно в 12 без 10 е вече. Мисля, че е време да направим кратка почивка или може би ще отидем малко по-нагоре и там. Долу до лифта се предлагат колела под наем, електрически, разбира се, на който му се кара тук. Нищо чудно до някое време мотора да почнат да предлагат. Те джипки даже. Право да ги качват до върха горе. Щастие, 100% щастие. Толкова красиво, че просто не мога да намеря минус.
Съвсем различно е да видиш планината в пълния блясък. Съвсем различно е да вървиш там в облак и да виждаш там пътеката напред и да бързаш. Много по-различно е. Преходите E3, E4, E8 се искат сериозно темпо и много кратки почивки. Да, разбира се, също го има удоволствието, опознаване на нови места, но просто няма това време, което така сега в момента го имам и което просто аз не бързам в момента за никъде. Не се 100% наслаждаване, а и времето ми предоставя тази възможност. Да, няма как да не съм щастлив. Вау! България и планината Рила са много специални за мен. Тъй като е слънчево времето, вече напред, надясно от мен и зад мен, решавам да се опитам и да се пробваме да отидем до връх Мусала. Обаче ако по пътеката някъде нещо не ми хареса или не се чувствам окей, ще се върна наобратно и няма да отидем до самия връх. Днес съм тръгнал просто на разходка и на едно прекрасно приключение. Така че докъдето мога. Ако мога, ще се видим и от върха. Ако не, ще ви покажа докъде ще стигнем. Колкото човек се изкача по-нагоре, толкова повече красиви гледки. И виждате точно насреща връх Мусала, а преди това е заслон Ледено езеро. Тук по тази пътека тръгнах. Доста се е стръмна. Но колкото толкова, доколкото мога до толкова. Вижте нагоре какво ме очаква. Времето просто е идеално, за да пропусна възможността, която ми се отдава. Чувствам се добре, естествено съм изморен малко, но няма как да се дойдете до тук, пък да не сте се изморили или поне да не сте се загряли. Айде, продължавам прехода и ще видим докъде ще стигнем. Вижте отгоре какъв респект трябва да имате към планината. Само едно парченце да отвърхне, може да ме убие тук на място. И надолу вижте цялата панорама. Всъщност не съм еднава част по билото, или тук има друга посичаща пътека. И по тази посичаща пътека вървя. Вижте насреща. Там някъде е Кобилено бранище. Маловица, разбира се. Много красиво, обаче гледам тук на 100% в краката и вървят на много бавно. Но съм доволен и днес. Не знам колко има още до Мусала, обаче поне до тук преходчето се заслужава и иначе се чувствам много добре. Направо уникално се зареждам. Аз и за това идвам. Просто тук на 100% се зарежда човек. Там горе е върха Леко, който го подтякахме и до който няма да отидем обаче. Но ще се направим всичко възможно да отидем до Мусала. На 5 август 2023 в 2:30 на обяд. Пристигаме. Малко по малко сме на връха Мусала.
най-високата точка в България. Вижте на среща от миналата година, прехода, където нищо не видяхме. Сега определено вече има гледка. Днес е събота и е нормално на върха да е с много хора. Няма да изчаквам всички, продължаваме до пирамидката. Много щастлив момент. Воля ви точно до пирамидката на върха Мусала. Върх Мусала 2925 метра над морска височина и цялата панорама надолу. Много готино е усещането да се намериш на покрива на Балканите. И всичко, което пропуснахме да видим по маршрута Е8. Леденото езеро. Точно в 3:30 тръгваме от върх Мусала. Трудно е да дойде човек тук, но и трудно е да и тръгне. Много е красиво, особено в такова хубаво време като днес. Гледките навсякъде са впечатляващи. Този път ще минем по пътеката, която е покрай заслон Ледено езеро, Хижа Мусала и лифта. Надявам се да успеем до 18 часа преди лифта да е затворено. Ако случайно го изпуснем, знаем да вървим пеша. Сега посоката е вече надолу слизане. Аз дойдох ето там.
Леденото езеро и заслона. Връх Мусала и Джорджано. Айде, надолу, че лифта ще затвори, дори няма да влизам в заслона, само ще направя една снимка и директно продължаваме. Чешмата преди заслон Ледено езеро, ето това е. Пълнен с вода и продължаваме към Мусала и лифта. Определено Мусала е върха в България, на който се качва денонощно. В 16:30 на 5 август 2023 на Леково езеро. Имам точно 1 час и 30 минути да стигна до лифта Ястребец или после ще трябва да вървя до Боровец пеша. Не знам дали ще успея, тъй като има още доста да се върви. Тук не мога просто да фръкна. Леково езеро. Бъркаме се, че ще бъде много хубаво да се казва точно върха Леко, най-високия връх в България. Организатора на Българска туристическа сила с организираното движение, което е. От тук също може да слезем, но ще слезем от другата пътека. Този връх може да се казва Мусала, а най-високия да бъде на Леко. Точно в 17 часа сме до Муселенско езеро. И хижите е Мусала, другата Мусала и още други там, които са постройки. Няма да правя почивка на хижата, директно се изтръгвам към лифта. Има рибка. Вижте го. Остава още малко до лифта, но всъщност от тук изглежда много близо, но до там има поне още едно 15 минути. Но вече часът е 5:32. Нищо чудно, въпреки многото хора, лифта да реши да спре и да се наложи да се върви пеша надолу.
Лично съм щастлив, че дойдох днес в Рила планина. Прекарах се невероятно. Изморих се и се заредих същевременно толкова много, че ми държи влага и спомени хубави. Станал съм в 3 часа за това приключение, но тук толкова добре се заредих, че изобщо в момента бързам до лифта, но не съм се изморил. Просто е много приятно. На всички, които идвате в планината, бъдете чисто. Така ще не бъде приятно на всички.